Както вече сме съобщавали в предаването Инициатива, през октомври миналата година община Стара Загора подписа договори с фирмите Еко Батери, Елтех Ресурс и Еко Булкар за разделно събиране, оползотворяване и обезвреждане на отпадъци от негодни за употреба батерии и акумулатори, излязло от употреба електрическо и електронно оборудване и бракувани моторни превозни средства. Подизпълнител е Мак Метал Холдинг АД. За инициативата на екодружествата Стара Загора съдейства и Търговско-промишлена палата. Елтех Ресурс е фирмата, която събира негодно за употреба електрическо и електронно оборудване за своя сметка, като по този начин ще спестява време и средства на собствениците. Добросъвестните стопани на бракувани автомобили не само ще се освободят от ненужното бреме, но и ще получат финансов стимул. На територията на общината са поставени над 160 специално обозначени за целта контейнери, в които хората да изхвърлят ненужните батерии. Контейнери има в общински сгради, търговски обекти и в училищата, за да се възпитават децата в отговорно поведение спрямо природата. Какъв е начинът старозагорци да се свържат със съответната фирма? Гражданите на община Стара Загора имат възможност да предават на организацията по оползотворяване чрез нейния подизпълнител, който има площадка на територията на община Стара Загора, като подават заявка по телефон или на имейл. Предоставили сме 4 телефона, един от които е национален безплатен телефон, другите 2 телефона са мобилни и един стационарен старозагорски телефон, както и един имейл адрес, на който може да се прави заявка. Когато се предаде тази заявка с уговорка с оператора, който получава тази заявка, се прави график за деня и часа, който е удобен на гражданите, да дойдат от фирмата изпълнител да приберат това оборудване. Негодните коли, старите коли, могат да бъдат предадени чрез отново заявка на същите телефони и на имейл адрес и тогава специализирана техника ще дойде от място да откара този стар автомобил на площадката за разкомплектоване. За целта там ще получат гражданите съответното заплащане. То е на база на теглото на автомобила по цени, които са конкурентни на останалите фирми, които извършват подобни дейности и ще получат също и свидетелство за дерегистрация пред КАТ. Услугите не само са безплатни за гражданите и им спестяват време, но ако собственик на негодно електронно или електрическо оборудване го закара на площадката със собствен транспорт, получава заплащане за теглото на метала. Възползват ли се старозагорци от екоуслугите, които се предоставят вече от 8 месеца? Със старите коли, като че ли нещата тръгнаха най-добре и вървят най-добре. През миналата година са предадени около 650 автомобила. В своята наредба община Стара Загора има условия, при които гражданите не бива да оставят такива стари коли на държавни, на общински места. Тогава те чрез една процедура са предупреждавани за това какви действия следва да предприемат и тогава, когато не предадат доброволно своите коли, се стига до принудително репатриране. Но вече се забелязват съдовете за батерии и в тях се намират батерии, но както и останалите харчийки и други непотребни неща. Но мисля, че и там нещата вече тръгват към по-добро развитие. Не така след обаче въпросите с предаването на електрическо и електронно оборудване. За миналата година, 2010 година, само 6 адреса са отнесени такива уреди. За тази година това са 20 броя заявки, които са получени и обслужени. Причината, може би, или причините по-скоро са няколко. Една от тях е недостатъчната информация за гражданите, за това какво могат да направят. Другата е наличието на конкуренция от нерегламентирани търговци, които предлагат изгодни, в кавички казано, цени за това, че ще вземат стария ни електроуред. Но искам да обърна внимание на това, че въпроса има не само икономически ефект, но и екологичен. Икономически, ако го разгледаме от тази му гледна точка, ако ние предадем срещу 10 лева нашата пералня на такъв нерегламентиран търговец, ще получим 10 лева, но в замяна на това нашите деца след години ще изплатят много повече средства за това, че този отпадък не е отишъл по предназначение. Подизпълнител на трите фирми, които предоставят екоуслугите в община Стара Загора, е Сплав Комерс АД.
Винаги изхвърлен определен отпадък на правилното място, той води след себе си до установяване на добри практики, т.е. до неговото разумно последващо рециклиране. Именно това е целта на европейските директиви, на европейското законодателство, разбира се, в основната си част, което е транспонирано в българското такова. Но регламентите са си регламенти. Те стоят от една страна. За нас е по-важно самите хора да стигнат до убеждението, че наистина старите непотребни електроуреди, батерии, акумулатори, както и стари автомобили, освен че замърсяват околната среда, освобождавайки се от тях, те спомагат именно за този процес за екологосъобразното решаване на проблема и постигането в крайна сметка на една по-чиста околна среда, в която живееме. Нашите усилия са насочени именно там. Благодаря в случая и за вашия интерес. Считам, че чрез вашата медия тази информация ще стигне до един по-широк кръг от хора и всички заедно да направим така, че да се случват нещата в правилната посока. По отношение на икономическия ефект от правилното оползотворяване на негодно електрическо и електронно оборудване, трябва да се спомене въведената продуктова такса от 2008 година. Тази такса всъщност ние плащаме като потребители, защото тя ни се начислява от производителя и търговеца, който внася тези електроуреди, точно с цел да бъдат повече всички разходи, които са свързани с разкомплектоване, събирането, транспортирането, рециклирането и крайното обезвреждане на тези части, които са негодни за рециклиране. Веднъж сме платили такава такса, продуктова такса, и в следващия момент ние отново трябва да платим още веднъж, защото разхвърляните по различни места отпадъци, които не са годни за рециклиране от нерегламентираните търговци, трябва отново да бъдат извозени някъде. Затова, когато предаваме и получаваме такива оферти от нерегламентирани търговци, нека да се замислим кое е по-доброто. Кое е по-доброто за околната среда, защото нещата не са измерими в пари, когато става въпрос за околна среда в настоящия момент, но те имат своето парично измерение в бъдеще. Имаме възможности, имаме отправени от страна на община Стара Загора офертите за това как трябва да ги предадем нашите електроуреди и другите масово разпространени отпадъци. Избора и отговорността е на всеки един от нас. За популяризиране на екоуслугите, които спестяват време и средства на гражданите и щадят околната среда, община Стара Загора отпечата флаери с информация за всяка една от дейностите, както и координатите на фирмите, които събират и оползотворяват негодните за употреба електронно и електрическо оборудване и стари коли.